Здравейте! Сега ще ви покажа как създава база данни чрез Microsoft Access. След като стартирам програмата, избираме нов файл Blank Database. Записваме файла и избираме създаване на таблица и Design View. Попълваме името и типа на дата. Полето Raw Source изброяваме съответните стойности. Изберем полето ID Personal да е включило поле и записваме. Създаваме нова таблица. Избираме полето ID Drink да е ключово и записваме. Създаваме нова таблица и попълваме. Формата на полето Date трябва да е кратка дата. Задаваме полето ID Order ключово и записваме. Създаваме връзки между таблиците. И да поставим връзките. И това е всичко за този проект.